Модул 1, дейност 3. Мотивация за учене. Целта на това упражнение е да се разбере колко е важна мотивацията за учене и включването на обучаемите в учебния процес, както и да се придобият знания за това как по-добре да се мотивират възрастните хора за учене и участие. Продължителността на това упражнение е около 45 минути. Материалите, които са ви необходими за упражнението, виждате в презентацията. Групово упражнение. Обучителят разделя групата на по-малки групи от по 3-4 човека. Половината от групите работят върху задачата да идентифицират причините за демотивация и средствата за избягването им. Останалите групи работят върху задачата да идентифицират фактори, които влияят положително върху мотивацията, ангажираността на обучаемите и какви са инструментите за нейното повишаване. Можете да предоставите на групите подръчни обучителни материали, за да подкрепите техните идеи и начин на мислене. Примери за подръчни обучителни материали са дадени в проектните материали. Групите работят по 15 минути, а след това представят резултатите от работата си. Съвет. Тази дейност е подходяща за прилагане преди обучението на възрастните хора как да използват технологии.